румънска група, която се казваше 10 маргаритки, но те си заминаха много рано и бяха веднага наградени. След това в онлайн конкурса на фестивала участваха още 9 участника от различни държави. От Молдова, бесарабски българи от село Колебабовка, наши почитатели и приятели, които вече трета година участват и редовно ни идват на гости. Участваха с специални ястия дами от Австрия, Гърция, Турция. Вие всичко това може да го видите на страницата на Международен фолклорен фестивал от Дунав до Балкана от тази година 2025. Дойде време и за наградите, но преди това нека да представя отново журито. Петя Маринова, директор на агенция Генезис, партньор на фестивала. Тодор Бобев, хореограф. Искра Тодорова, етнолог. Доктор Шопова, музиковед. И председател на журито аз, Мариана Минева, организатор на фестивала и председател на читалище Искра 1898, град Борово. Сега затейте дъх, защото започва една от най-важните части на фестивала. След неуморните танци, след неуморните песни, след двата слънчеви дни, които изкарахме тук на стадиона и на тази сцена, дойде време за награждаване. Има 10 специални награди. И тези специални награди се връчват за високо качество на художествения продукт. И 3 купи, които се връчват на организации, които са участвали в повече от 3 категории и са показали високо качество на художествения продукт. Започваме от най-малките. Награда, специална награда, шарени усмивки, златен медал, диплом и предметна награда за Божидар Иванов, 11 години, град Варна. Наградата връчва господин Бобев, хореограф. Откритие на фестивала, златен медал, диплом и предметна награда за 5-годишната Цветелина Ивайлова Топалова, град Русе. Наградата се връчва от доктор Шопова. Специална награда, фолклорна плетеница, златен медал и диплом за Народно читалище Христо Ботев, 1894, село Гостилица, община Дряново, област Габрово. Има ли представители? Те бяха едни от последните, които се явиха. Явно са си тръгнали, ще им бъде изпратена наградата. Специална награда пазители на българското, златен медал и диплом, пенсионерски клуб Надежда номер 4, град Русе.
тръгнали, вероятно. Ще бъде изпратена наградата в Русе. Специална награда "Бъдеще за фолклора на България", златен медал и диплом за Владилена Радева, Национално училище по изкуства Добри Христов, град Варна, 12 годишна, но тя се яви вчера, така че вероятно няма представители. Но все пак нека да аплодирам. Специална награда "Фолклорна магия", златен медал, диплом за Сдружение с нестопанска цел Еделвайс 2012, село Ситово, област Силистра. Има ли представител да получи наградата? Допреди малко са били тук, но явно са се изплашили от тъмното и са си тръгнали. Наградата ще бъде изпратена. Награда "Сценично присъствие, артистично поведение", статуетка, диплом и парична премия от партньора на фестивала Агенция Генезис. За Габриела Костадинова, 13 годишна, школа по народно пеене Канатица, град Варна. Габриела също се яви във вчерашния ден, направи ми страхотно впечатление. Лично ще й се обадя и ще изпратим наградата. Благодаря. Специална награда "С дух и любов към фолклора", златен медал, диплом и предметна награда за Народно читалище "Пробуда", 1926 година, село Юглав, област Ловеч. Отдалече са хората, явиха се преди обяд, вероятно вече са по родните си места. Специална награда "Уникалност и традиция", златен медал, диплом, предметна награда за Народно читалище Никола Вапцаров, 1940, село Попина, община Ситово, област Силистра. Ако някой има оттам, може да дойде и да им я предаде, ако не, ще бъде изпратена. Благодаря. Да, ето идва. Заповядайте, моля. Предметната награда е от нашия спонсор, фирма Елисто Трейд. Наградата се връчва от Искра Тодорова. Специална награда "Автентичност". Наградата се връчва от настоятелството на Народно читалище Искра, 1898 година, град Борово. Статуетка, диплом и предметна награда за пенсионерски клуб Капка Руса, село Челнов, община Две могили, област Русе. Благодаря на организаторите и дай Боже все такъв хубав фестивал да правите всяка година. За вас предметна награда за цялата група от Елисто Трейд. Поканвам до мен на сцената заместник кмета на община Борово Росен Иванов. Той ще връчи купите на кмета. Трето място. Купа и диплом и парична премия от 200 лева
за Народно читалище Отец Паисий 1927 година, село Ивайло, област Пазарджик. Да им е честита наградата, но вероятно и те вече са по родните си места. Второ място. Купа, диплом и парична премия от 300 лева за Народно читалище Васил Йорданов 1942, село Нова Черна, община Тутракан, област Силистра. Чувам от някъде възгласи. Моля, заповядайте на сцената. Честита награда. Купа, диплом и парична премия за високо качество на художествения продукт от 500 лева за Народно читалище Зора 1912 година, село Чернево, община Суворово, област Варна. Да им е честита наградата. Те се явиха вчера, но пък за сметка на това оставиха големи спомени в сърцата ни. Тук ли са? О, каква изненада! Да танцуват, пеят и играят най-големите, а наградата да я вземат най-малките. Да сме честита наградата отново. Давам думата на господин Росен Иванов, заместник кмет на община Борово, за да поздрави победителите и всички останали и съответно да закрие 18-то издание на Международен фолклорен фестивал от Дунав до Балкана 2025. Уважаемо жури, скъпи съграждани, приятели и гости! В изминалите 2 дни се насладихме на незабравими мигове, песни, танци и обичаи, които огласяха града ни. Но както всяко хубаво нещо си има своя край, така и за нас този миг настъпи. Позволете ми от името на кмета на община Борово господин Валентин Панайотов и от името на организаторите да благодаря за неуморния труд на всички участници, на журито и на всички, които спомогнаха за този фестивал да се състои. Обявявам 18-то издание на фолклорния фестивал от Дунав до Балкана 2025 година за закрит. Желаем с вяра да се видим през следващата година на 19-то издание на фестивала от Дунав до Балкана 2026 година. На добър час, бъдете здрави! Благодаря на господин Росен Иванов, благодаря и на журито, благодаря на всички вас, че бяхте тук и да обявя, че на 10 септември до края на деня ще бъде публикуван протокола от класирането по всички категории, така че наградите продължават. Имайте търпение, надявам се, че всички вие ще сте от победителите. Благодаря ви.